възползва. Да. И което светлиначе. Значи за инфлуенсърите втори път не се качва и тиктокърите, и фейсбук, и инстаграмърите, и медията. Значи полицията трябва да разследва в България и по света фейсбукъри с инфлуенсъри с 100к субскрайбъри, т.е. фолуари, 100к или 127к, да, за Фейсбук и Инстаграм, и най-добре да бъдат свързани с Евровизия и новините или там някакви телевизионни шоута, програми в телевизиите. Да, дали певци, дали са клоуни, дали са такова, трябва да бъдат разследвани от полицията, как правилно живеят или грешно. Не? Мисля, дали държавата позволява да има такива или не позволява самата държава. Другото е TikTok. TikTok Китай казва, че 10к за България трябва да се разследват, дали който е грешен или не, от 10к нагоре, да. Правилно живеят или неправилно живеят. От 10к които са. За Pornhub са от 508к нагоре. 500к нагоре Pornhub сайта, който е. Тях трябва да се разгледа дали правилно живеят или неправилно. Да, полицията трябва да разгледа и то е световно, то е някъде в Америка, в Англия, там. Да, звезди или пипели и дали са вързани с телевизиите. Ама да не, за порното не знам, там не знам, сива икономика. Да, да, и Фейсбук е също нещо. Да, Фейсбук трябва да се преразгледат тези работи, защото излиза, че и от тях има някакви, дето го правят това нещо, като цяло да пазят аудиторията си там или аз знам. Малките звездички са наричали. И убиват България, 33 вече умряха в България.